Нападателят на Локомотив Пловдив Мартин Камбуров получи приз за най-добър футболист на 12-я кръг. Голмайсторът на черно-белите си заслужи наградата с гола във вратата на Левски в 93-та минута на дербито между сините и пловдивския тим. Попадението бе под номер 101 в актива на футболиста с фанелката на Локомотив. Опитният нападател получи 8 гласа и остави зад себе си играчите на ЦСКА Луис Суарес и Серджио Буш, Марселино от Лудогорец, Владислав Романов от Локомотив София, Куриор от Черно море и Мишел Платини от Славия. На брифинга голмайсторът коментира темата национален отбор. Според мен, първо за стари и млади няма никакво значение. Ако е в форма някой футболист и играе добре, не би трябвало да бъде проблем да бъде викан в национален отбор. Малко болна тема е национален отбор, но имат си ръководители. Винаги съм избягвал да я коментирам, но наистина трябва да се викат тези футболисти, които са в дадена форма. Не виждам защо един Тунчев да не бъде в националния отбор, при положение, че се търсят защитници. Капитана на ЦСКА на първо място са, допускат най-малко голови, мисля, че в А-група. Така че, който е в най-добра форма, трябва да играе. Няма значение дали е в българското първенство или в чужбина. Според мен е така. Не трябва да има и сега и доста от президенти, които са в изпълкома, се опитват да си налагат така футболисти от тяхните отбори. Няма нищо лошо. Ако играят добре, всеки, който заслужава, трябва да бъде викан, но не по това, че са бил обадил Гриша Ганчев, Лъчо Танев, защото трябва да се продава някой да бъде в националния отбор. Да се вика само заради това, че трябва да бъде продаван. И националния отбор не е на Литекс, на Славия, нито на Локо София, то е на България и трябва да бъдат най-добрите викани, според мен. Не, в смисъл не е въпрос за силни думи. Те ми дойдоха на устата, да ги кажа, като имена, но по принцип за всички говоря, че трябва да се викат футболисти, които са в момента във форма, а не защото трябва да се продава някой, трябва да бъде в национален отбор и защото еди кой си президент са бил обадил на Боби или някакви такива, или на Любо. Там няма значение кой е треньора, защото сега се говори за смяна на треньора. А то не е въпроса кой ще е треньора, ако бъде пак по същия начин. Да се викат от Литекс, от Слави и от който се обади президент, който е в изпълком. Против който е най-добър, нека бъде. Не казвам, че Романов или Браников няма шанс за национален отбор. Напротив, ако играят добре, бият и отбора се представя добре, и ако няма по-добър на неговия пост национален отбор, нека бъде. Но защо трябва да бъде за сметка на някой друг, който играе добре? Тунчев, че бил на 34 години, няма никакво значение. Като е капитан на ЦСКА и се представя много добре, ще бъде в национален отбор. А като играе слабо, ще го махнат и готово. Когато не се играе симулативно, защо да не е нормално трети човек да дава пари на някой за победа? Това мисля, че е нормално, не е нещо ново, особено за тук за нашия балкански менталитет. Така че всеки би взел премия от даден отбор да се хвърли. Това е, няма нищо лошо, но ние сега играем и в Разград, така че пак ще си играем за победа, какво ще се стане, никой не знае, но на армията аз няма да мога да играя. Но мисля, че и моите колеги ще си играят, а дали ще има премия от Лудогорец, не мога да кажа. Или с някакъв стимул. Ние си имаме вътрешен правилник и си играем за него. А дали ще има нещо допълнително, сега вече може да гадаеме само. Разбира се, Лудогорец е фаворит. Надяваме се да бъдат изморени след матч Шампионска лига, да наистина да имат и някакво подценяване. Ние имаме пък наказани и контузени футболисти. Не, че имаме много дълга скамейка. Ще отидем да играем футбол. Терена е хубав там в Разград, така че наистина, Лудогорец си е фаворит, няма две думи. Въпрос е да бъдат изморени и да се опитат да наподценят малко или много. И тогава може би ще имаме някакви шансове, но наистина Лудогорец си фаворит в матча. Особено и сега след така грешката на ЦСКА, наистина ще бъдат доста мотивирани да скъсяват постоянно дистанцията с ЦСКА. Така мисля аз. Специално за свободните удари тренираш ли допълнително? Не, то за това няма. Това си е талант, да? Да, както Караченаков в ЦСКА, в смисъл един от най-добрите. Усещаш, така, да, да се и ги обираш. На тренировка, като бях в ЦСКА и той като бихме така след тренировка фалови с него, оставаха и другите момчета, но им казвах да се прибират, защото няма смисъл, има си Караченаков и той ще изпълнява. Така че
То това си е вродено, според мен.